И още политически коментари. Лидерът на Възраждане Костадин Костадинов обвини прокуратурата в политическа намеса в предизборната обстановка, свързвайки последните обиски с опит за подобряване на имиджа преди изборите. Костадинов направи тези изявления във връзка с новината за обиските в имотите на Румен Гайтански Вълка, който се предполага, че е свързан с Ахмед Доган. Костадинов направи аналогична връзка между действията на прокуратурата и трусовете в ДПС. Странно защо прокуратурата в момента се задейства за лице, което според медиите е свързано с Доган. Тоест прокуратурата удря Доган. Което означава, че Пеевски, който е собственика на прокуратурата, удря прекия съперник. Което означава, че прокуратурата в момента се използва като бухалка в ръцете на Пеевски. Според него прокуратурата действа в полза на Делян Пеевски, като използва своите правомощия като бухалка срещу политически съперници. Костадинов изрази учудване, защо все още не се реагира на подадения сигнал от ДАНС и на доклада от парламентарната комисия, която разследва евентуални престъпления, свързани с исторически парк. Той подчертава, че прокуратурата демонстрира селективен подход, като в някои случаи действа, а в други. Не. Защо прокуратурата не е предприела все още никакви действия във връзка с подадения сигнал от ДАНС миналия понеделник? Вече 10 дена по-късно няма никакви действия, както и доклада, който беше изнесен от комисията в парламента, която трябваше да разследва евентуални престъпления, извършени от собственика или поне представящия се за собственик на исторически парк. Така че виждаме как в един случай прокуратурата действа, в другия случай не действа. Случаят според лидера на Възраждане поставя под съмнение доколко е прозрачността в институциите, особено преди избори.